Здравейте, вие сте с История БГ. Не са много държавите и народите, по-скоро, чието държави са съществували и са запазили своето име в продължение на 1340 години и то въпреки различните и понякога много тежки и съдбовни исторически превратности. Да, тази вечер ще се говорим за България, чието наследници сме всички ние. Българите, това е народът, който имаше всичко, което е пожелавал. Народ придобивал титли с кръвта на неприятеля си, за който бойното поле прославя рода и е по-благороден от ония, чието оръжие е повече окървавено в сражение. Те са народ, комуто не се е случвало да срещне противник, който да му устои. И готите, и българите са учудени, че се намират хора подобни на тях и че виждат сред човешкия род противник, равен на себе си. Българите, които никога не се съмняваха в победата си и на които се очудваше светът, сега се оттеглят, след като изгубиха бойните си знамена. И смутени от това, че са оцелели, се провикват, че са много по-щастливи, онези от тях, на които се бе паднало да загинат. Какви са условията и предпоставките да съществуваме почти хилядолетие и половина и да устоим на всички тези превратности на съдбата, тази вечер ще дискутираме с нашите гости. Професор доктор на историческите науки Лиляна Симеонова, ръководител на средновековната секция в Института за балканистика при БАН. Добър вечер. Добър вечер. Професор доктор на историческите науки Христо Матанов, преподавател в Софийския университет и следовател на византийското и балканското средновековие. Добър вечер. Добър вечер. Професор доктор Станислав Станилов, археолог от Националния археологически институт при БАН и следовател на пребългарското материално и духовно наследство, етногенезиса и преселението на старите българи. Добър вечер. И доцент доктор Тодор Чубанов, археолог и историк, заместник кмет на Столична община. Това последното не знам, защото всеки път го казвам, защото не сте в тази си функция тук. Добър вечер. Добър вечер. Така, активността при нас, както знаете, се възнаграждава. Този път сме ви подготвили много интересни книги, любезно предоставени две от тях от издателство Исток-Запад. Това са Първостроители на българската държавност от Георги Атанасов и Кратка история на българите от Васил Василев. А тук при мен е от Националния археологически институт с музей София. Ето тази прекрасна книга «До портите на княжеския двор. Съкровища от Велики Преслав». Така, бъдете активни. Трима от вас поне ще получат тези прекрасни произведения. Впрочем, надникнах вече в нашата Facebook страница. Видях, че сте се развихрили. Не знам защо толкова много ви обижда специално, когато става въпрос за тюрки, само да уточна, тюрки и турци не са едно и също, така че не дайте толкова емоционално да реагирате, когато се споменава този етноним. Моля? Нищо. Можете да добавите и тук. Така, задавайте своите въпроси. Както знаете, това предаване върви вече и на живо, на така да речене, на чист български лайвстрим, което ще продължи 5, 6, 7 до 10 минути и след ефира, когато ще мога да задам и някои от въпросите, които няма да успея да задам в предаването, някои от вашите въпроси, тъй като предполагам, те ще бъдат страшно много. Единственото условие, разбира се, е да бъдете кратки, да пишете на кирилица и въпросите да са по темата все пак. И така, нека да започнем с дискусията тази вечер. Българите са силен и непреклонен народ, който никога не се е страхувал от смъртта. Те са доброжелателни към своите приятели и зли към враговете си. Те никога не бяха вкусили от благоразположението на императорите и не уважаваха гръцките обичаи. И преди всичко се стремяха към независимост. Те, българите, някога бяха най-справедливият от всички народи и сами достигнаха голяма слава, а градовете и народите се присъединяваха към тях доброволно.
Те много често от чужденците са били смятани за хуни. И с името хуни са били безразборно наричани от чуждите народи. Професор Станилов, ще започна с един въпрос към вас, тъй като ми направи впечатление, че много от нашите зрители така някак се успорват. Защо пък 1340 години няма континуитет между другите български държави, които са преди това? Не можем ли ние да претендираме, че България и българите сме много-много по-стари? Как бихте отговорили, професор Станилов? Аз смятам, че в този период, в ранно средновековния период, точното фиксиране на дати е... Да. И относително, и адекватно на историята, тези степни империи се образуват и разпадат непрекъснато. И тук ставаше дума преди това в разговора ни за географския фактор. Всички големи нашествия са производни на географско-природни кризи в степна Евразия. Там, когато настане засуха, племената започват да се разпадат, други се организират, трети започват да нападат съседните земеделско-градски общества, за да се хранят и така на вълни започват да изтласкват на запад големите нашествия. Това се е случило с хуните, с аварите, с българите, с унгарците, както сега в Европа има един проект да се прави една изложба в замъка в двореца Шалабург край Виена, степните империи на Европа. И най-интересното е, че от тия четири степни империи, които ги споменах, само ние имаме столица и то огромна столица, която е неповторима, не се знае каква, защото столиците на други, даже на унгарците, столицата се знае след като се покръстват, след като стават християни. Общо взето аз винаги съм се пазил от в археологически смисъл на думата, не в извороведчески, от точните фиксиране на дати. Може да е 1300, и 40 може да е 1325, 50 и така нататък. Например, образуването на държавата е единствено сигурно, където е фиксирано с договор. Именно, други, да. Други големи такива промени нямаме. Тук има извороведи, които са над мен в това отношение. Колегите от историците, те могат да кажат точно за какво става дума и каква е кризата на тази идентичност с дати. Когато стане дума за дата и когато стане дума за личност, това е опасна работа, особено в археологията, да означиш една находка, един артефакт, ако казва за археолозите, с определена личност или определена дата. Това е. Да, безспорно. Ако не е монета. Да. Професор Симеонова, така или иначе приемаме датата 1681 поради договора, който е сключен. Искам тук да уточним обаче един малък на пръв поглед детайл, но който може би е много важен за нашето мислене. Като че ли договорът е такъв, самите ромеи твърдят, че той е унизителен за тях. Тоест, тук не става въпрос за договор с обикновени федерати, каквито са били разполагали по границите, а става въпрос за договор с нещо друго, с държавно образование. Очевидно. Аз исках, професор Станилов ме провокира, с две думи искам да продължа. Да. Неговата теза. Самото понятие ранно средновековни държави е продукт на новото време. Те не се наричат държави, особено в най-ранния период от съществуването си. Те нямат нищо. Ние употребяваме поради липса на по-добра дума средновековни държави. Те не са. Както впрочем и границите са доста също уклончеви. Тогава има гранични зони, не линейни граници в средновековието, вие знаете. Има гранични зони с буферни райони, нали, между държавите. Милитаризирани, бихме казали днес. Милитаризирани с малко население. Професор Станилов достатъчно дълго прави разкопки. Ще ви кажа винаги, че Северна България е умишлено държана от империите с много малко население, защото идват варвари през Лимеса. Но самото понятие ранно средновековна държава, понятието държава заблуждава много хора, че това е едва ли не някакъв ембрион, някакъв прототип на модерната национална държава, което не е вярно. Това понятие е измислено от академичните среди по времето на така наречения национален романтизъм, когато всички почват да се образуват модерните европейски нации. Има и такива ферментиращи процеси, които довеждат до формиране на модерните национални държави. Добре, как трябва да наричаме тогава тези? Нямаме по-добра дума. Ние затова я употребяваме и казваме средновековна или ранно средновековна, защото нямаме
И се получава така, че се е измислен този термин, който малко подвежда хората. Това не, те дори не приличат на по нищо на модерната държава от 19-20 век. А що се отнася до това, до международното признание, в една епоха, когато първо не се употреби... Никакви дати няма по изворите. Много рядко има дати. Средновековният автор казва, а докато ставаше това, ставаше еди какво си. Ма той първото не е споменал дата, кога да. Е ставало. Ти се чудиш. А след това, ама колко след това? 2 години, 1 година, 5 месеца? Ти казва при императора, толкова... еди кой си българите направиха еди какво си. Само, че императора е от тази година. Е, да царува, и за това всичките ни дати в най-ранното средновековие, включително и българското, са хипотетични. Това всички колеги ще го потвърдат. Ние имаме 3 възможни дати за образуване на ранно средновековната ни държава, 3 възможни дати за нашето покръстване, да. И така нататък. Просто поради липса на конкретни дати в изворите. А що се отнася до международния договор, който, признание, което да. Вие основателно споменахте, тогава няма и писано международно право. Тогава въобще тая концепция, която се ражда чак от Вестфалския мир нататъка за международно право, не съществува. И е много спорно, след като Римската империя е сключвала много пъти договор с варвари, които са нахлули на една земя, пък после успяла да ги изтласка от своя територия, отвъд ли меса или някъде, как да признаем дали този договор, като му нямаме никакъв текст запазен, дали не е от същия тип, споредните варвари. Но много се греши, тая грешка срещам в историографията, като се казва, че българите били федерати. Българите идват като свободни хора, като завоеватели. Империята се мъчи да ги изтласка, но тя точно тях, за разлика от всички предишни варвари, да. Не е успяла да изтласка. Не са федеративно присъединени. Така, няма федерати. Значи, те не са наречени нито милите с федерати в латиноязичните извори, нито и поспонди или аспонди, както са наречени готи в 4 век, арабски племена в 6 век, че даже и сърбите, Константин Магенородни в 10 век казва, че са и поспонди на румеите. За българите такова нещо няма. За българ... Те никога, те си идват като свободни хора, завоеватели и се заселват тук. И империята не успява, въпреки всичките си усилия, да ги прогони. За това и самите румеи оценяват този договор като унизителен за тях. Става трафарет, даже трафарет на формула, нали, за срам на румеите. Точно, да. Професор Матан. Сега съм съгласен с повечето от това, което казаха моите колеги, уважаеми колеги. Разбира се, не може да се прави да се слага знак на равенство между съвременната държава и тогавашната. Нито граници, нито устройство, нито, дори ако щете, нито влиянието на климата върху държавата, не могат да бъдат сравнени. Обаче не съм съгласен с това, че няма идея за държавност. Значи, българите, разбира се, тя може да не е съзнателна. Това е нещото, което ние така, като че ли често изпущаме. Поначало такава конна група, дали ще ги наречем номади или не номади, те номадите, като че ли е мръсна дума, която просто за мен е очудващо. Това е тип култура, това не е... Очудващо, това е тип общество. Исторически, нали? Всички сме номади, така че няма нещо унизително това. Ние не сме номади, защото ако бяхме номади, по друг начин щяхме да... Американците са последната номадска нация, да. Той им би го пише. Да. И той не е разбирал какво означава номадизма. Напослед след той би доста се поработи по въпроса, както и да е. Но във всеки случай номадите, и това мисля, че е доказано, унгарската историография го е доказала доста добре. Значи още от аварите, българите, унгарците предлагат един двуструктурен модел. Значи едно конно ядро и едно земеделска периферия. Сега може и да е несъзнателно, това е организация. Когато българският хан или кан всъщност нарежда да се премести едно племе, за да охранява прохода на Стара планина, това е държавническо действие. Да, сега това може да не е съвременно, защото сега не може нашия министър-председател да пресели една група и да каже защитавайте прохода. Да каже от Видин да отидат в Тракия. Не може. Обаче това е управленско действие. Значи има някаква идея за държавност. Значи Христо има и териториални очертания. Движите се народи, по-бързо достигат там, не защото са по-умни,
те по-бързо достигат до идеята здраж, не защото са по-умни, а защото просто движението на големи групи, конници, добитък, стада, изисква координация. Въстне координация, народи, нищо не е. Професор Матанов, защото и варягите народ? Ги замеем. И варягите са новади, само че в друг тип. Друг тип всички движещи се народи, ако използваме една стара терминология от 19 век, са държавотворни. Не е вярно. Това не е вярно. Стана дискусията. Да, абсолютно. Които имат пътувания. Значи, говорим не за движещи се народи, а за народи, които имат конна основа. Значи не може тия разстояния да се покрият пеш. Ама и траките са с конна основа, пък не добре, са... Ама те са тук, те са на едно... Да, професор Матанов, разселенията на славянските племена... Точно тъй, зато и не са конен народ, са доли са номади. А разселенията на славянските племена тогава как ще го правили, Мато? Разселението по друг начин се обяснява, но те пак не са номади. Те са типични представители на славянските общества. Значи там може по друг начин да се обясни, но мисля, че колегата Стинов ще го направи по-добре. Там се обяснява с, да кажем, на първо място с пожарно-подсечно земеделие, примитивна форма, което изисква постоянно движение. И изиска големи територии. И разбира се, в момента, в който стъпят на обживявано пространство, т.е. там, където има орно земеделие, те представят се движат, тъй като няма смисъл. Да предложа по-различна гледна точка. Ще опонирам до някъде на колегите. Смятам, че те са имали доста развити представи, свързани с това кой какво контролира в археологията, за да се избегне проблема с дефиницията на понятието, което, разбира се, ние използваме в съвременния смисъл, са въведени простички критерии, кои общества ги наричаме вече държави. Те са измислени от видните теоретици Ренфрю и Бан. Едното е да има над 20 000 души население, организирана администрация с религиозна система, монументи е едно от условията за средновековна държавност. Така че тези критерии Дунавска България отговаря пар екселанс. Покрива. А в надписите, на които... отговаря в началото. В надписите, които Дунавска България има структура. Скоро след създаването на тази държава, в надписите се промъкват и елементи от тази идея на държавност. Например, израза господар на многото българи, очевидно адресира към състояние на държавната организация, което включва контрола над различни племена. Защото многото българи може да означава както многобойни, така и разнообразни. Така че ние смятаме, има достатъчно данни, макар и косвени, за една развита представа за държавност, която още в епохата на Велика България, старата Велика България, е в постоянен контакт с три източника на държавност. Това е много важна отличителна черта на българската държавност. Тя се генерира, създава в дълъг период в контакти с две големи уседнали империи, с Византия и с Иран, с които те са и в дипломатически отношения, и с Степната империя, която може да кажем от края на 6 век, когато попадат под властта на тюрките, до към освобождаването при Кобрат, е хегемон, господар и диктува и включително аристократичните тенденции в българското общество. Така че този сложен генезис довежда до решението на Аспарух да премести българската държавност, която съществува на Долния Дунав. Съгласен тук, виждам. Че има белези в тези, в българската държава, рано средновековната българска държава, има, казано условно, както правилно забеляза колегата Симеонова, има белези на очертания на територия. Валовете, рано средновековните, които са добре проучени и тезата е създадена от Рашо Рашев, бележат граници на една държавност. В Трансилвания дългия вал, западните валове, трите по западните ни реки, валовете, частичните валове по Саронинските, Старопланинските проходи и валовете между Черна вода и Кюстенжа, които са периодично, са даже при Симеон се построява каменна стена, каменна преграда, всичко това говори, че те имат ясно очертание за сърцето на държавата си, вътрешната или както може да се преведе и чергю на тюркски език тази област. Това е белег на очертаване на територия, вече друг тип понятие за държавност. И както казвате, тописи се много добре се пазили граници. Между другото, за зрителите ще бъде любопитно, че прабългарите наистина са тюрки и поне до сега от трите надписа, които Иван Венедиков прочете на прабългарски език с гръцки букви, лексиката е чисто тюркска. Да, те са инвентарни надписи. Инвентарни са, но лексиката и граматиката и после цялата титулатура. Значи тези степни империи, много малко се знае за тях. За нашата се знае най-много, защото се знае титулатурата и как се стратифицира цялата администрация. Има една книга на Венедиков, който е траколог, да той първи написа една книжка, малка, която аз съм чел като студент, в ръкопис се разнасяше сред нас.
военното и административно устройство на България през 9-10 век. Първата там е написано много добре. Много добре той го е усетил. Байван беше гений, впрочем, в тази работа. Той много добре го е усетил, че там е строго стратифицирано. Има хан, има капкан, има и черговоил. Това е белек на държава. И надолу вече, по титулатура се поставят канабоил, колобара, и Чергу Колобара и всички тези останали титли. Това са офицери от армията, генералите и полковниците и едновременно администраторите. Областни управители, окръжни управители и така нататък. И е много, много, много важно тази... Това вече е държавност. Няма съмнение. Или поне наченки на държавност, или поне особен тип държавност. После, разбира се... Всяко нещо с времето си. Да. После, чак в Самуиловата държава Кавхана си е Кавхан, значи и Чергубилата си има Богдан, например, известния. Това продължава един период от 300 години. Да, продължава до първата вече... И вече когато тази държавност на рано средновековие се е смила по време на византийското господство, след титулатурата и всички длъжни, цялата структура наподобява Второто царство от Византийската империя. Целите им титли са така. Явно тая вечер все твоята мисъл ще продължавам. Това няма нищо лошо. Ето има континуитет. Приемственост. Приемственост. Искам да взема отношение към надписите, които публикува лека му пръст Иван Венедиков. Всички сме чели тая книжка с затаен дъх. Това наистина са такива, как се казва... Инвентар. Да, инвентарни надписи. Какво се съдържа в един гарнизон, в крепостта, какви... Защитното въоръжение, което държи един офицер. Защото трябва да се каже, извинявай, значи, трябва да се каже, че нападателното въоръжение, българинът го държи у себе си, отговаря заедно с коня, отговаря за него пред... И наказанията са много тежки, ако той не се яви по призива на хана с това въоръжение. Обаче офицера му, който е командира на тази част, дава защитното въоръжение, ризицата, шлема и така нататък. Да. И това го има на списъци. На война, като но искам да взема отношение по въпроса за езика. С гръцки букви, да, тюркски думи. Това само по себе си. Значи аз не искам да вземам отношение към тая безкрайна спорна тема тюрки ли са, иранци ли са и какви са прабългарите. Или са смесени. Смесен народ, казваме, така. Не вземам отношение. Вземам отношение към това, че инвентарните списъци са с гръцки букви, защото няма други букви по това време тук. Или латински, или гръцки. Но са тюркски думи. Това само по себе си не е достатъчен аргумент, че те са говорили непременно някакъв тюркски език. Защо? Защото когато вие имате един военен съюз или военно-племенен и начело на този съюз стои определени племена или група племена, то е същото като сегашния военен съюз. Миначе ние веднъж сме съюзници с германците, друг път сме с руснаците, трети път сме с американците. Сега някой седи начало на съюза, ние сме така... Един път говорим немски, един път руски, един път приемаме немски думи в нашия военен жаргон, втория път ги русифицирахме тотално. Некакви летучки, некакви глупости там влязоха, нали, в... Така. И сега изведнъж нашите леципа в неметрична система. Ще ги обучаваме на инчове и на не знам какво. Искам да подкрепя професор Симеонова. Тоест винаги езика на лидера на Съюза се налага във военната терминология, което не значи, че членовете другите на Съюза иначе си говорят помежду си на този език. В 90-те години професор Рашев изтъкна точно този аргумент, отчитайки факта, че в края на 6 век са завладени от тюрките, са завоевания, за което фараон през Персийските извори си пише черно на бяло, че бяха завладяни от истеми. Те започват да придобиват нормално в степната империя на тюркска храна, тюрска титулатура, да се говори на тюрски. Това няма как да не стане. Няма включително как. Византийски дипломат, преминавайки през земите на българите, съобщава, че обслужвали хагана, като превземали по негова заповед градове на византийците. Но професор Симеонова е права, защото в тези така наречени инвентарни надписи липсват елементи на живия език, което Рашо Рашев изтъкна 90-те години. Глаголи няма, няма съюзи. Липсва всичко това, което би ни подсказало, че те говорят на тюркски език. В последните 20 години се оспорва с много солидни аргументи и происхода на част от титулатурата като тюрски. Те нямат съответствие в тюркските езици и просто си виждаме си просто смесването на титли от различен происход. Някои са си безспорно тюрски титли, които са дошли по линия на политическата власт на Хаганата, продължила доста дълго време, но други са си явно домашни и в последните
наистина няколко години. Генетиката, самия Рашев го подсказа с идеята си, че българите са сармати. Генетиката също доста категорично показва, че ако има тюркски елемент, той е бил преимуществено в елита и не е бил достатъчно многобоен, за да остави солидна генетична сега. Рашев написа статия две групи прабългари, две прабългарски култури. И това беше аристократическа култура. Да, точно така, да. Добре, продължаваме нататък. Защото те явно са смесени, да, защо да спориме за това? Разбира то се, няма конна група, която се движи, която да не е смесена. Това е ясно. Това е част от това живота. Разбира се. Но държавността има наистина разнообразни източници. Византия, Иран и Степната империя. Но дайте да видим държавността как се развива. Да, държавността, да. Сега ще говорим и за това. Преди това само да споменем, че една от големите обсесии в първата и във втората българска държава очевидно е бил Цареград, Константинопол. През хилядолетното съществуване на Византия, нейната столица е обсаждана 24 пъти от перси, араби, руснаци, кръстоносци, турци и българи. Четирима български владетели достигат до стените на Константинопол. През 713 година, по време на арабската свещена война за завладяване и ислямизация на целия тогавашен свят, спасителят на Европа Кан Тервел воюва срещу огромната арабска армия, обсадила столицата на Византия по суша и море. Българите нападнали арабите и ги посичали. Вихърът на смъртта ги грабна. 100 години по-късно, през 813-та, Крум Страшни с огромна армия обсажда града и като победител забива копието си в златните врата на Константинопол. И още 100 години по-късно, през 913-та, Симеон Велики достига крепостта, решен да превземе византийския престол. Последното българско присъствие пред вратите на империята е през 1235, когато съюзните войски на никейския император Йоан Дука и цар Иван Асен II атакуват столицата. Неуспешно. Да, професор Ватанов, понеже взехте думата предварително. Значи последния, сега все пак да уточниме, последният български цар, който се опитва да превземе Константинопол, обаче не с штурм, както Симеон, е бил Михаил III Шишман. Той е искал да пусне един отряд, български отряд в Константинопол, под предлог, че иска да защитава стария император Андроник II, обаче той се усетил за какво става въпрос и просто не ги е пуснал. Това е последният опит да бъде превзет Константинопол. Абе, последният, който мечтаеше, беше Фердинанд. Говорим за Симеон. Ича талчинските позиции. Симеон също е бил на ясно, че не може да превземе с цяла Цареград. Симеон, аз и друг път мисля, че съм казвал в това студио, като че ли не са го пуснали много в отпуск от Магнаурската чола, защото ако беше видял едни стени високи по 22 метра и тройна крепост, не, може би нямаше да не, той се опитва да жени. Той не е търсил военно решение. Той не е търсил военно решение. Все пак е обсъдил. Обсъдил, с друга цел. Сега за мен това, което е най-интересно, между другото... За да има натиск, трябва да все пак да може да се качиш отгоре. Нали, да, от тези четирима български царе, които бяха и канове, които бяха изброени тук, като че ли ме е най-интересна ролята на Тервел, като че ли от определена гледна точка, той исторически, макар и не със сила, има най-голям шанс. Той влиза. Реално. Значи, може ли, понеже писах много голям материал за Тервел, дълги години не ми се беше налагало да изчета всички извори, източни, западни и гръцки за Тервел. И сега и си ги припомних преди няколко месеца в подробности. Първо, в нито един извор не се споменава името на Тервел. Да, това е така. Второ, навсякъде пише, че не че българите са ходили там да бият арабите, а когато арабите тръгват да се изтеглят една част от тях, немалка част по суша през Тракия, българите ги нападнали. Много интересни са западните, латинските извори. Значи, у всеки следващ бройката се увеличава. Значи, тръгват от 20 000 на 30, на 40, на 50, така. С вековете се увеличава, докато стигнат до 13 век, те вече нашите са избили 100 000 или там, почвайки примерно от 20 000. Той въобще не е бил там обаче. Нали? Той въобще не е бил там. Нали? Те са дошли в Тракия да си стеглят през Тракия една част от арабите и нашите тогава са ги... Аз имах предвид по-скоро не толкова... Съюза му с Юстиниан. Имах предвид с Юстиниан втори историята. Момент, историята там също има неясноти. Значи нашите хора, тук аз нашата по-стара историография, как той бил влязал във войската, с войската си, с войници на хиподрома.
Никъде го няма това в изворите. Пише, значи той седи на лагер с войската си под Влахерните. Това е началото на Теодосиевата стена по суша. Седи там. Него го пуска Юстиниан, вероятно през тая порта на Влахерните, вътре. По това време в големия палат резидира императора, но самия Юстиниан II е предпочитал Влахерните, защото той оттам си е влязъл в Костинопол, оттам се седи. И казва, той раздаваше, нали, сребърни и златни монети на войниците. Не се казва на кои войници. Най-вероятно, това са войници от гвардията. Значи, византийците допускат една единствена тагма вътре в Константинопол. Въоръжени мъже нито в Рим, нито в Константинопол се допускат. Техните казарми са в граничните теми. Да. От тук в тема Тракия, която пази, нали, от към Европа столицата, оттатъка в тема Обсикион. Нали. Там са тези гвардейските казарми. Само една тагма, която трябва да охранява двореца и крепостните стени, има казарма вътре в града. Вероятно, това са гвардейци, на които те няма да допуснат собствените си гвардейци да влизат в града, че ще допуснат вражеска войска, която седи вънка пред Влахерните. Значи, това е една грешка в българската историография, че той е влязал със собствените войници. Така, дори и да не е влязал със собствените войници, като че ли е бил най-близко до идеята действително да се докосне, ако не да седне на този трон. Било чрез династичен брак, било чрез това, че той всъщност помага за възвръщането на Юстиниан II на престола. За какво му е на един езичник, който може да има 50 или 60 жени и някаква византия? Чакайте, повечето... не, повечето хора твърде, че Тервел бил християнин. Че той бил християнство. Това е западни извори. За мен историята... че той е покръстител. Това е много късно. Вижте сега, пак се отклоняваме. Добре, давайте ви. Съжалявам, но самата еволюция на държавността е изключително важна. Не Тервел какво е направил и кой е раздавал пари, а как еволюира самата държавност? Значи от двуструктурна държава тя се превръща в унитарна монархия и то от началото на 9-те, което е уникално, това няма друга. Аварския ханат загива, нали? Загива. Загива, защото не успява да осъществи този преход между двуструктурна държава и унитарен модел. Франкската, а България го осъществява. Франкската империя ма се осъществява, но и съществува. Значи говорим за различни модели. За различни модели говорим. Историята с Константинопол започва още 6 век, когато българите за първи път се появяват пред неговите стени. Този Забарган определено ги е плашил. Това е едно военно нашествие, типично за поведението на българите в онази епоха. От времето на Зенон, когато те са извикани за съюзници, те си познават Балканите, ограбват си редовно каквото могат в съкровището от Прещепен. Има откраднат от църква огромен литургичен съд. Въобще, това са, на тази фаза те мечтаят за Константинопол като за огромна плячка. Както варягите искат Константинопол не за да живеят там в двореца на императора, да за да го грабят. Да. По същия начин, чак при Симеон се ражда вече концепцията за това, че държавата може да осъществи някакъв вид, както си... Той си представя арменски сценарий. Той не си представя завоевания с оръжие. Той си представя сега от сватби, точно така. Той си представя бракове, династична връзка и както арменците по този начин взимат властта в Константинопол, той си е представил нещо подобно. Но мечтата за Константинопол има много дълга история и Кубрат всъщност е част от нея, защото прекарвайки продължително време на млади години, той се докосва до благата на тази цивилизация. Ставайки патрици. Живейки в дворци, получавайки осиновен приятел, наричан приятел, да, и закрилник на неговата жена, да, и деца. Така че ние смятаме като процес, наистина тече един процес, Византия привлича тези хора, привлича ги със своите постижения, със своята магнит, организация. Тя е магнит за всички. Не съм сигурен, че е точно с постижение в организацията, ама това е друга тема. Всъщност, спомнете си какво обичали кутригорите. Да пият вино, да се къпят вани, да нас скуприни дрехи. Това пише действително. Но факта, че при Йоан Екзар вече това нещо достига до една избистрена концепция, че Преслав е новия, нов Константинопол, нов Рим. Това ясно говори за този продължителен процес. Станилов ще каже доколко е. От грабители към градители. Преслав. Да. Нито по модел, нито по площ, нито по население може да бъде втори Константинопол. Не става море. Тук не става дума за големина. Тук не става дума за големина. Не става въпрос за това. Става въпрос за концепция, нали? Да, не става дума за големина тук. Например, Плиска,
площта на вътрешния град на Плиска е два пъти по-голяма от площта на вътрешния град на Преслав. Само, да, че Плиска структурно е съвършено различно от Преслав. Преслав е плътно застроен с цял комплекс от дворци. И всички явления културни, които са в Византия, тази рисувана керамика, там каменната пластика, това всичко това се възпроизвежда там. Даже имаше една тема в, не помня, в един проект, която се казваше България и Византия следовничество и еманципация. Значи те следват византийската култура, възпроизвеждат я, но същевременно се еманципират и накрая достигат до тази еманципация, получавайки независима църква, получавайки българската православна църква, която е наистина независима. Между другото, много ви благодаря за това съждение. Продължаваме по тази тема, защото действително чрез това следовничество и тази еманципация, всъщност ние стигаме и до най-големите постижения на средновековната ни българска държава. Златък. Своята бурна средновековна история българската държава е била и първа сила на Балканите, и ключов фактор в Европа, с размери на гигант и силата на колос, достигайки върховете на световното могъщество, величие и слава. Само за 11 години Крум Страшни разширява България до невиждани размери и в началото на 9 век територията й достига 600 000 квадратни километра. Между двете тогавашни империи, Франкската и Византийската, се появява трета – българската. Цар Симеон, Василевс на всички българи и ромеи, създава втората могъща България. 15-годишен победен марш срещу Византия от Черно море до Адриатическо и от Солун до Карпатите. Цар Самуил, абсолютният господар на Балканския полуостров, войствен човек, който никога не знаел покой, отваря границите от Дунав и Черно море до Адриатика и Константинопол. За последен път България граничи с три морета при цар Иван Асен II. Владетелят диктувал политиката на целия европейски югоизток. С една от най-лесните победи в историята при Клокотница, Иван Асен завладял целия Балкански полуостров, а на световната карта се появила нова сила, наречена Българска империя. Така, професор Натанов, вие държите на тази последователност, тази еволюция на държавническото мислене. Ето, че стигаме до сакралната дума империя. Да. Империя. Имаме в този момент в Европа, какво имаме? Имаме Румейската империя, имаме Френската и Българската. Що ме царство, значи е империя. Царство е славянски вариант на Василия. Василия на гръцкото или на империум, което е латинското. Значи той идва от Цезар. Цар, царство, Цезар. Да. Така е, това е ясно. Да, България империя. Не случайно, когато сър Стивън Рънсиман пишеше, нали, пишеше история на първата българска държава, пишеше на английски The History of First Bulgarian Empire. Той, така че за чужденците това не е странно. За нас, които е, за британците не е странно. Ниско самочувствие. Ние сме с ниско самочувствие, затова думата империя малко ни стряска. Но всъщност, ако се замислим, царство равно на империя. Тоест, от Симеоново време насам, когато България е царство и никой не го оспорва, Василия, тя е империя. Това е. Така, аз не се хващам толкова за термина, колкото какво означава това вече за цялостното държавна организация, за държавната структура. Сега, то няма кой знае каква разлика, защото в пристъпването на престола Симеон е същия, държавата е горе-долу същата. Впрочем, аз много не съм съгласен, че при него държавата е най-голяма по територия. Може би при Борис или при Пристиян е най-голяма, но това е друг въпрос. Може би при Петър Даш. Да, може би. Така че империя не означава нищо, освен терминологично. За средновековето терминологията има огромно значение. Така, един обаче въпрос, примерно, една, не е ли много важно това, че се появява така наречените комитес, т.е. онези области, които вече са с... Това е резултат не на империята, така, а на административната реформа, която се въвежда в България постепенно, разбираш, защото реформата не е нещо еднократно и датите не са нещо еднократно. Когато една държава се създава на етапи, нали, първо съюза с българи и славяни, след това не знам за какво, след това признаването. Също и с покръстването. Не може за една година да покръстиш ти цял народ. Където и да го топиш. Не може. Просто не може. Още като и Крум има наченки на тази реформа. Така че и още при Крум има наченки. Тя началници продължава да, може би, няколко десетилетия. Комитатите са резултат тъкмо на унитаризацията на държавата. Премахване на това вътрешно деление между българи и славяни, което съществува в предишния период. Да. Между другото, това е голямото постижение, според мен, според моето скромно мнение, на България това е голямото постижение, че тя успява гладко да осъществи този преход между двуструктурна и унитарна
държава. Това е големия пре. Абсолютно. Защото аварския кнат точно това не успява. И хазарския не успява, защото гледат на земеделското население като на двукраки животни. Пише в повест времени клето, оряха с тях нивите. Оряха с тях нивите. Да кажем, и аварите са впрягали славяните в каруци. Прима славянските жени в каруци. Което, българите никой не са си позволяли такова нещо, въпреки че са били господстваща народност. Виждаме колко пилува с славянските князе. И това е голямото и последствие, тъй като по този начин тя избягва този номадски модел в началото и става една европейска монархия. За комитатите искам да кажа нещо, защото и с това ми се наложи да се занимавам неотдавна. Мисля, че ние в това отношение, колкото да сме близки с Византия, т.е. географски и вече в един момент и културно и религиозно, толкова ние все пак имаме, поради географското си положение, връзки и с Централна Европа, ако не и по-натам. Т.е. ние съвместваме в един модел, който е типичен за цяла средновековна Европа по това време. Създаването на буферните зони, които в Европа още от края на 8 век почват да се наричат марки. Това са пограничните зони, начало на които има комес. В латинските извори той е наречен комес. На български марк граф. Марк граф е на немски. На немски, да, пардон. На немски. Превеждаме го с комит. Да. Комес комитис, нали, в родителен падеж става комитис. Това е човек с извънредни пълномощия. Това е провинция гранична с особен статут. Марката. И вие знаете, че марката в Западна Европа съществува от времето на Карл Велики, от края на 8 век до 19 век. Даже тя дала названието си на някои държави, като Денмарк. И тя какво е защитава? Датската марка. Датската марка, какво е? Морето? Морето. Не, тя защитава на каролингите и на отоните държавата. Тя, да, тя, да не отиваме толкова на Запад, така, да се върнем. Тоест, ние, ако погледнете в изворите внимателно, на кои места се споменава в византийските извори, че има български комес или комит, айде на български, значи това е горе Североизточна България към Дунавската делта, една опасна област, откъдето винаги идват от към степта нови варвари и нахлуват насам. И това е долу към Беломорието. Значи това са опасните зони. Това са буферните зони, с които българската държава пази вътрешността. Там има комис. Тоест има 10 буферни зони, така ли да го разбираме? Не 10. Еми колко? Еми 10 комитата се споменават. Къде се споменават 10? Как не се споменават? Къде са 10 комитата? Значи по времето на Борис има 10 комитата, които възстават срещу централната власт. Това го пише в писмото на Николай I. Значи това е много хубава теория на професор Симеонова и тя може би е обяснението на онази загадка, която измъчва науката вече много години. Какъв е този саракт в Маломиловия надпис на Крум, където се разказва за новото уреждането на новите територии. Може би този саракт е точно тази българската дума за марка, за военно-административна област, която е на особено подчинение. Точно така. Но никога не бива да забравяме, че от последствия в Западна Европа ние имаме една много ключова отлика, която е типична за Византия, но и за средновековна България, именно, че нашата аристокрация е изцяло служебна. Значи в Западна Европа под натиска на процеси, които включват и викинското нашествие, завладяването на вождовете на земи, но всъщност при нас аристокрацията контролира крепости, контролира зони на служебно принцип е начало служебно. Тоест, тя не може да притежава нещо, което е на владетеля, което е на държавата. Дава и се правото да управлява една или друга област. Тоест, тези комити, за които става въпрос, те не са като в Западна Европа крупни поземлени собственици. Те са служебни лица, назначени с определени функции, с определени задачи. В ранното средновековие още не са наследствени. Да, това ще да кажа. Още дали не са наследствени. Те късно стават, късното средновековие. Да, по това време още се Карл Велики, това не са. Сте скептичен към някои от тезите. Значи аз вярвам в тази хипотеза за 10-те комитата. Наистина имаме, професор Симеонова пропусна да каже, че има Видински комитат, който пази там средния Дунав. Да. Ма Види не е северо-западна граница на България, както е сега. Да, точно той. Централна северна България. Точно той. Ама оттам е почти централна Северна България.
Ние първо може не би, знаем какъв е статута на Дунавски територии. Може би имат различни значения, защото имаме Белград, имаме Таркан, значи имаме Тарканство. Да. Някои колеги казват, че Тарканството е граничната, така да се каже, граничната зона. Обаче не споменават друга декъде има Тарканство. Защото е малко забъркано и нямаме точни сведения. Значи, не можем да... Това не е съвременна държава, да не забравим. Там има объркване на титлите, на функциите. И първо това да имаш аристократична титла е едно, а да имаш военен ранг. Точно така е друго. Значи може си патрики и стратег, може си магистър и стратег. Да, в България аристократичната титла е боила, а другата е боила тарканът. Тарканът е служебната титла. Точно така има две аристократично. Точно така. Затова там, в този период, точно няма как да ги разпределим тези комитати и тарканства. Нямаме как да, да кажем сигурни данни, за това нямаме. Може да се досещаме. Лили Семенова се е досетила нещо. Аз имам случай, когато се досетя нещо и стои дам заден ход, ама дано тя не даде заден ход. Нали, в тази си хипотеза и се изискват още доказателства. Добре, от това цяло... Значи, със сигурност има комитати, които не са гранични територии. Добре, това го уточнихме. Очевидно не е то. Но цялото това взаимодействие, което продължава толкова години и първото и второто българско царство, в крайна сметка, ние можем ли да твърдим, че ние копираме византийския имперски модел или създаваме някакъв друг, който е по-различен от византийския? Ние създаваме друг модел. Тук той е различен. Даже и наследствената традиция е различна. Владетелската наследствена традиция е различна. Второто царство вече прилича на Византия. Много прилича на Византия. Второто царство е друго нещо. Нали, първото царство е, така да се каже, оригиналната България, ако относител, можем да наречем така, защото и титулатурата, и управлението. Сега тези сведения много колеги се ловят. Центъра командва на войската командва хана, дясното крило командва капхана, лявото и чергобоилата и прочее, това в Византия го няма. И всички други, тези титулатури, наследствени, това пазене на защитното въоръжение от определени офицери, висши, по-ниши и прочее, това в Византия изобщо го няма. Тоест усеща се една съвсем друга организация, друга структура. Тя може би идва от наистина идва от Азия. Може би нямаме сигурни сведения, може би има нещо от персийско в нея, има нещо от тюркския хаганат. Смесено е. Защо трябва да търсим чужди влияния? Значи те идват на ново място, и създават нови хора. Правилно, и това е правилно. Създават нова структура. Тя се развива и става съвсем друга. Вероятно ще почне да яздя кон, ще почне да стрелям с лък. Със сигурност, професор. Не, не е сигурно, че ще вижда много в тази роля. Не дейте смята, че всичко е въпрос на външно влияние, но на вашия въпрос, доколко България е малка Византия тук, абсолютно съм съгласен. Първата, тъй наречената първа българска държава, за която някои възразяват, е оригинална държава. Тя е оригинална. Тук беше казано, че няма нищо общо с Византия. Вече по време на византийската власт, византийското влияние прониква, като по-силно е влиянието на Комнинова Византия, отколкото на Палеологова. Това е типична реакция на периферията спрямо центъра. Значи тя се движи с една крачка зад центъра и това се забелязва и в стенописта, и в структурата, и така нататък. Много силни влияния на Комнинова Византия. Иначе, че тя е реплика на Византия, това няма никакъв смисъл. Да, в никакъв случай, само в едно нещо... Ние сме отделни държави по времето на Палеолозите, докато по времето на Комнините ние сме в една държава. Да, да. Нещо си приличаме не само с Византия, с всички тогавашни средновековни, било държави, било империи. Това е, че и нашата история, за жалост, е изобилства от заговори, преврати и цареубийства. Коя е история? Преврати, заговори и убийства разтърсват средновековната българска държава. Само през 8-то столетие на българския престол се сменят 12 владетели. Тервел, Кормеси, Севар, свален насилствено от Кормисош, Винех, ликвидиран с целия му род, Телец, със същата съдба, Савин, спасен с бягство в Константинопол, Умор, задържа се едва 40 дни, Токту, загива в бягство. Паган, убит от собствените си слуги. Терелик, спасен чрез бягство. Кардам, с неизвестен край.
Смъртта на Иван Асен I слага началото на поредица цареубийства в Търновския двор. Година след Асен I загива и Петър, пронизан от меча на свой сънародник. Калоян, Ромеоубиеца, умира мистериозно в шатрата си при обсадата на Солун. От Божия гняв, след като видял на сън, че въоръжен мъж на бял кон, свети Димитър или военачалника му манастър, го ударил с копия в сърцето. Иван Асен II е умъртвен с черна магия и заклинание от демон. 12-годишният му син, Коломан I Асен, детето цар, е премахнат с отрова. Младият Михаил II Асен, смъртоносно ранен на лов от братовчет си Коломан II. Скоро също убит. Константин Тих Асен е убит от въстаника Ивайло като жертвено животно на бойното поле. Извър, Георги Пахмер. Така, много ми хареса единодушната ви реакция. Е, в коя държава е най-така? Разбира се, да, на който е изпосърен с такива неща. Има ли власт, има борба за власт. Разбира се, с различни средства. Сега са едни, миналото са били други, в още по-миналото трети. Това е съвършено ясно. Сега са едни в повечето държави, в някои държави са същите. Все още, но да не влизаме в геополитически спорове. Да, добре. Това несъмнено е част, съпътстваща част от историята на всички държави и всички средновековни държавни образования или империи. Но нека, тъй като имаме вече само 6-7 минути, нека да отидем към така вашите обобщения и вашите заключителни думи по отношение на... Аз не бих се посветил да го нарека феномена средновековната българска държава. Започвам за вас. Нищо лошо няма да кажем, че българската средновековна държава е много интересна, много различна, че тя си е един феномен. Вече казахме в тази дискусия, с няколко формирования, които наричаме свързани с Тетната империя, се появяват в Европа. Хазарски хаганат, Аварски хаганат, Дунавска България, Маджарите. Факта е, че България оцелява убедително, продължава да се развива, да завладява територии, приема християнството, развива средновековна цивилизация, нещо, което не се случва в далеч по-могъщите в началото аварски и хазарски хаганат. Така че България си е феномен и културен феномен, защото православният синтез, който се получава в Златния век, действително е нещо, което си заслужава да познаваме и да изучаваме. Така че българската държавност с нейния много особен генезис, черпейки от различни империи, си е средновековен феномен. И ние трябва да изпитваме, както професор Матанов каза, една основателна гордост, защото първата българска империя си е голяма държава с големи амбиции, която топа не веднъж и два пъти на портите на Константинопол. Така че българската средновековна история е много интересна, трябва да я познаваме, трябва да уважаваме нашите владетели, които много от тях загиват, изпълнявайки дълга си към тази държава и ни завещават важни послания. Професор Станилов. Аз мисля, че не само срещу Византия тази зарастване не само към Византия и на Запад, то е и на изток. И ние имаме един възпоменателен каменен надпис, който казва, че един български генерал отишъл на война и се удавил от Днепър. Какво прави, прави Жупан Тарханът Шун на там на Днепър? Значи нямаме никакви други сведения. Води се някаква война с хазарите, ама други сведения нямаме. Не са запазени. Но това също е... Започват да се разпростират на всички страни. Това е закономерно. За съжаление, тук по заключителните листове, мога да кажа за голямо съжаление, въпреки че аз съм и голям поклонник на Самуиловото дело и смятам, че той е един изключителен владетел и по това време България издържа близо 40 годишна война с най-могъщата империя на Европа. България не успява да издържи, трябвало е още малко да издържи и днес на Балканския полуостров в Югоизточна Европа нямаше да има друг народ, освен България, ама това са само исторически мечти. Между другото, тук ме напомнете на думите, които на времето ме изумиха на покойния вече академик Лихачов, изумиха ме, защото Русна ги казва. Той, не мога го цитирам точно, но той твърдеше, че България, българската държава и българите са едва ли не основата на европейската цивилизация. Въобще, смисъл беше се изказал с страхотни суперлативи. На руската цивилизация. Той го казва България, не в Русия. Да. Не, на руската цивилизация специално, защото има един много интересен такъв пасаж, един руснак, един много известен руснак, основоположник на руската българистика. Идва по едно време през средата на 18 век, тук на Долния Дунав го пращат. Той изучава различните групи руснаци.
и ще пише книга. И като се връща, го пита, да ти като ходи там надолу, какво видя, там са вика истинските руснаци. Що бе? Ами вика, тия хора разговарят с Бога на езика, разговарят между себе си на езика, на който ние се молим на Бог. Което чудовищно, но е истина. Да. Всъщност, съвременният руски език е наследник на сърбобългарския повече, отколкото примерно нашия, защото нашия е сетнесичен език. Безпорно. Продължа думите на професор Станилов. Ние знаем какво става на южната граница, защото византийците пишат. Нали, да, а там никой но не пише. Но какво става на изток, последното черно, какво да. Става на северозапад, много по-малко знаем. Дори почти нищо не знаем. България всъщност поради своята геополитика и своето разположение и своята територия, особено през 9-10 век, държи целият този фронт, което е огромно постижение. Това е просто огромно постижение. Сега, аз разбира се изпитвам гордост от тази развитието на тази държава, като нито за момент не забравям, че освен великите моменти, към които всички така изпитваме пиетет, има и тъмни страни, които също трябва да се поручват. А те, всъщност, ако трябва да сме историци, нас повече би трябвало да ни интересуват тъмните страни, защото те дават някаква поука за бъдеще. Да. Някакво обяснение за съдбата. Всъщност, съдбата на България тук беше загатнато, разбира се. Тя се развива синусоидно. Ту нагоре, ту тя надолу. Тя на всяка държава ту нагоре, се развива. Ту надолу. Не всяка държава. Значи, Петър Мутафчиев е написал цяла студия по този въпрос и е казал, да кажем, той разбира се с мисленето на 30-те години, той е казал, че Сърбия, примерно, не е така. Не е така. Той сега, да, вероятно, сега да предвид, за това. Че, имал предвид, че, да кажем, от Сърбия се превръща в Кралска Югославия. Той е бил потърпевш от цялата та работа, но той твърди, че там няма такова. Добре. Повече се мяло. Аз искам да обърна внимание на едно нещо. Наистина, българска държава, първата българска държава, тя ми е любимия период и затова се занимавам с ранно средновековие, е оригинална в много отношения. Това, което не е оригинално, е, че в нашите учебници продължават някои стари хипотези, някои стари неверни тези да битуват. Не знам защо те от учебник в учебник се приписват и това нещо се мултиплицира до безкрайност. Ще ви дам конкретен пример. През 19 век, под влияние на това, че в нашето общество още са много силни антигръцките настроения, нали, наскоро сме излезли от църковните борби и така нататък, какво налага нашата ранна медиевистика? Налага това, че силни владетели са тези, които са изтрепали най-голям брой гърци. Значи, и които са струшили най-много пръчки. Значи, това са Симеон, Калоян, така. Те са силни. Тези, които са се фокусирали върху народа си, държавата си и така нататък. Умуртак, Петър, това. А Умуртак слага България, българска държава на западноевропейската карта. От него, ето всички ще го потвърдат. Почва в аналите на всеки голямо абатство да се пише какво става в България. Тук ще ви благодаря. Ние ще продължим. Знам, че най-запалените наши зрители ще останат на лайвстрима. Ще трябва да спрем обаче това предаване в ефира на БНТ. Надявам се, че вие ще продължите да гледате ефира на БНТ. Иначе с другите ще се видим в следващия понеделник. Прабългарите са онзи народ, който покрай викингите е допринесъл най-много за организиране и оформяне на цивилизацията в цяла Източна Европа. Единствено с факта, че те са притежавали развита и прастара арги култура, може да се обясни защо са могли те да образуват трайни държави на различни територии по едно и също време. Нито християнството, нито многото удари на съдбата са могли да съборят делото на онзи, надарен с голяма култура и организаторска способност народ, който сковал в една нация народите на Мизия, Македония, Добруджа и Тракия – българска нация.